Здравейте, ще играем World of the Tanks. За сега съм толкова с първите пъти не ги заснех, защото играта тогава малко се бъгна, не се получиха много нещата. Затова днеска, ето, сега ще говоря заради един коментар. Нека да започваме. Ето започва рунда след малко. Този мап за мен е чисто нов, не съм го играл до сега. Как ще го играя? Ами, не знам. Ще видим, дано се справя. Не знам откъде да мина. Евентуално ще мина през моста. Къде се набутах и аз тук да играя? Защо всички решиха да минат от тук, бе? Ужас, тази игра сигурно няма да спечеля. Ей! Първия рунд за жалост загубих. Само да видя дали тук рунда ще го оставя каквото и да става, не знам какво ще стане. Но бая време ще отнеме да изчакам целия рунд. Така, аз съм с този танк. Их майко, че не мога да ми го пусне. Добре, ще го покажа по друг начин. Аз съм сега с този танк и събирам за следващия, който е този, но ми трябват още звезди, защото съм събрал 2836 звезди и трябват 3200. И в момента има промоция, която тече, намалят пазаруването на танковете, което по-полезно за мен, като съм в началото на играта по принцип. Но сега наскоро не съм печелил. Не, спечелих, но по-бавно се взимат. Ето го, вече сме във втори рунд. Да видим дали този път ще успеем или по същия начин. Още един мап, който не съм го играл. Защо като тръгна да правя нещо друго, ми пуска мапове, които не съм ги играл? Което е отвратително. Ако бях на маповете, които си знам, ще да е за мен много по-лесно. Но, уви.
трети танк левел. Аз съм лек танк. О, че да се скрим. Ужас. Тежък танк. Кой ме... ужас, някой ме вижда. Скри се, нали? Ау, шита! Гледайте го. То нахален, ама нахален. Его е тежкият танк. Той ще е най-трудният. Добре, как ме забелязват, като съм се скрил в храстите? Това не мога да го разбера. Его, криеш се в храстите и те трепат до смърт. Едва сега завивам. Ужас. Ама заради това събираме за среден танк. За да сме малко по-силни. Ама като гледам за сега само губим. Да, не разбрах, че не го. Добре, успяваме. То къде се спи? То направо го съсипахме. Ура! Втори рунд победа. Първия беше загуба, но втория победа. Yes! И ви казах, че за този епизод се опитвам да събера точките, да си вземат следващия танк. Победа 335 звезди. Дали ще стигнат, не знам, 3200 и тако. Имам, ами, събрахме, макар че аз ще го взема, ще ми е по-слаб, ама нищо няма, то затова. Взимаме, отключихме го, вдигнах ранг за първия ми среден танк, получих 10 точки, 10 купи. И сега получавам до 20,
До 29.06 има намаление на всички танкове. Ето, вие сами се уверявате. Танка струва 135 000, ми го намалят на 67 500. Това си е муцк направо. Защото това ми пести от парите. Същото, защото патроните се купуват. Да, купувам аз за друго нещо. Няма какво да правя. И най-лошото е, че сега трябва да се купуват патроните 5000 нещо. Вече имам и пожарогасител. Дават ми един... По време на рунда ми дават от тези по-слабите, пък когато може би съм по-напреднал и вече имам повече пари, мога да си купувам от тези, примерно, за... Нали, тия, които ми ги дават, за 90 секунди се ресетват, а тия за много по-малко. Вече съм със среден танк, мале, колко време събирах за средните танкове. Тук и други бонуси, но също, те са също намалени, но аз още не искам да харча толкова рано пари. Ще направя пауза, докато почне рунда, че отнема време. Не спира и не спира да ми дава карти, които не съм играл. Ама вече съм в рунда и съм с чисто новият танк, среден танк. Този мап също не знам откъде да отида, да хвана. И вече разбрахте ли, че GTA започна и я пуснаха. Кой от вас си я купил, дали сте си я купили? Най-лошото е, че няма да има мултиплеер, ще трябва да се играе през петицата мултиплеера. Ето първият скочи, да видим дали ще успеем да го намучкаме. О, даже са двама. Айде, покажете се, покажете се. Бре, то новия танк колко взима. Ау, взима ти на мене, полека. Не малко. Не малко, не ми взеха ни на малко. Откъде ме убиха въобще, бе? Ами... С новия танк изглежда, че не се справя много добре. Този рунд ще оставя, после ще видя какво се станало. Ще влезна в нов рунд с старата кола. Може би, докато чакам, ще ви обясня конкретно аз какъв ред искам да си взема аз танковете, защото съм си харесал още от малък, обичам, когато си играх с тия танкове. Ще събирам така по този начин и ще опитам да събера за ето този танк. Още от малък имам го на играчка, уникален е. И обаче за това нещо ще имам да събирам много звезди и много пари. Тук сигурно се говори за едни 2 милиона някъде, може би и повече да са, защото той е вече от последните танкове. Не, даже се излагах. Много повече са. 6 милиона и 10 хиляди. Сега са намален малко, ама до там няма как да стигна, ще ми е много рано. Доста пари, много работи. Чакам в момента рунда да свърши, за да мога да
Ауф, той тук много звезди иска. 2000 и нещо. Ауф. Пари много. И особено и звезди. Но ако успея до 29 да събера малко повече от 13 000 звезди, ще успея да си взема този танк на намаление, което ще ми на мен от голяма от полза, защото това са си 50% намаление. И то много добре от моята страна. От моята страна. Танка дали вече е? Не, още е в битка. Значи ще трябва да играем с по-слабия. Ще се видим. Така, почваме четвърти рунд с големия танк. Какво ще се случи после, евентуално ще разбера. Играем сега с по-слабия, но просто не знам откъде ме убиха. Тук къде ще тръгна? То път ще тръгна на дясно. Смисълът на тази игра е, поне за мен като играя, да не се разделям от отбора. Колкото повече сме на едно място, сме много по-силни. Но понякога се играе с толкова, как да се изразя, да не... малко по-глупавички хора, където... Или играят през цялото време е така зумнати и не виждат, пъхат се в тесни места и се блъскат. И това играе според мене никва, ама... Опа, танкче. Хайде бе. Просто перфектно. Добре, всички са зад мене, явно ще стрелям от зад мене. Много мърда. И той като мърда, и аз като мърдам, това е най-лошата комбинация, която може да стане в играта. Опа, така покажи това. О, не, той. Потом. Давай. Добре, убиха го. Оп, добре се справяме за сега. Беше точно пред мене. Това е, че излезнат ли ти от кръга, ти не можеш да ги видиш. Ще опитам с другите патрони, но още го дава среден шанс. Много малко, не. Може би тия са за близък бой, още патроните не съм ги разлучил. Намериха ме от някъде. Ето откъде. Айде ла, мамин супер. Само се покажи. Как не се показва. Мазничко не се показва. Оп, готов е. Да, откъде да знам къде има слабата точка? Знам, всеки танк си има слаба точка, ама не всеки съм му проучил къде има слабата точка. Като се движат най-медове. Няма що. И играта почти я победихме. Рунда.
ще се... Готов е, завъртаме. Това е последния. Бият ли го и печелим рунда. То танк също ми харесва, защото е супер бърз и стреля двойно, което има плюсове и минуси. Но конкретно за този, че рунда е наш, печелим! Ето победа и лека по лека ще събирам точки и ще се опитам до 29 да събера звездите, за да мога да вземат следващия танк за много голям плюс. Ето, още една победа 300. Малко по-бавно се събират звездите, но явно или World of the Tanks имат някакви празници или нещо такова, не знам, но са намалили всеки един танк са намалили от цената му. Има всякакви държави, ако си имате предпочитания, те са и различни типове, но аз предпочитам руските, защото като малък си играх с руски танкове. Не ме съдете, така съм играл. Благодаря ви, че гледахте. Това е от мене. Лайквайте, споделяйте, абонирайте се. Чао!